Тази категория е автомобилен пилот на 2009 година според класацията на Прес Автоклуб България. Избрахме да започнем именно с тази категория, защото Прес Автоклуб България счита за редно да се отдаде заслужено признание на тези, които превърнаха автомобилния спорт в един от най-атрактивните и предпочитани у нас. Членовете на журито определиха автомобилния пилот на отминаващата 2009 година сред 16 изявени български пилоти. Наградата в тази категория ще връчи госпожа Камелия Славейкова. Автомобилният пилот на годината Крум Дончев. Всички. Сега аз така получих си наградата индивидуално, но искам да кажа, че тази прекрасна награда е плод на колективен труд. Бих искал да благодаря на всички хора, които застанаха зад приоритетите на отбора, неговите идеи и върват с тях напред. Благодаря ви, весели празници, бъдете живи и здрави! Господин Крум Дончев